Вика на майка, да, аз вика ще те паза. И такова, и дава баба в устата. Как мога да такъв е просто... И видях вафлата прах! А няма прах. Той вафлата е съм изгънал, той само се поклоня, за да върта. Аз викам само когато ти кажеш, за тя без зъби не можеш да... Я даме, сега нареди ги всички стиките, тати. И даме само. Първото и второто българско царство, освобождението от турско родство, борбата против фашизма, социалното и социалистическо развитие и тия така наречените демократични промени. Точно при 420... Мамо! Татко, тук ли е? Я да даде обумите! Второто търско въстание, което е било, точно на Великден изгаря. Селото населението се спасява в горите. Една от тесните песечливи улички ни отвежда до параклиса... Дай обумите, че му бях обещал на Пепи да му покажа тия снимки, дето сме като деца ни има. Дай обумите с снимките. Искаме да... Обумите с снимките ни, бе. Извади ги. Всички. Но кои обуми? Е, тия старите. Е, от тия кокожни, където там има... Всичките стари снимки, където сме като деца. Всички. Имаш го. Давай всички снимки, ги извади. Имаме го как го няма на екскурсиите там. Символ на възрожденската архитектура в района на Македония е и Труповското място. Църквата Рождествена Пресвета Богородица. Построена през 1880 година от ученика на Колопичето майстор Кънчо. Местното население е събрало средства, за да може да откупи мястото от валията, който е бил на района Джи и Брам, и да бъде, понеже е било чисто българско население, е привилегировано, да може да бъде изкопана земята. Тя е от малкото, така наречени бели черти. Тата, ще ги залепиш ли всичките? Че те снимам да ги залепиш, искам всичките да ги наредиш в една редица или не щеш? Не ща. С всяка следваща крачка в чакай, да вижте, татко ти е